Добро утро! Предлагам ви 10-минутна практика, с която да си кажете добро утро. Застанете така, че да ви е удобно, отпуснете дланите върху коленете, затворете за миг очите и усетете начина, по който се чувствате днес. Къде са местата, които усещате напрегнати? Опитайте се чрез наместване в позата да не остава никакво напрежение. Съзнателно отпуснете гърба, раменете, отворете и повдигнете гръдния кош. Почувствайте дъха. Вижте дали сте отпуснали корема, така че всяко едно вдишване да го разширява. И когато сме направили всичко възможно да се почувстваме удобно в позата, започваме бавно да раздвижваме тялото от врата. Отпускаме главата напред с издишване, с вдишване нагоре, леко назад. Отново издишваме напред и вдишваме. Последен път напред и завъртаме главата. Правим 3 кръгчета надясно. Движения, които освобождават сковаността от врата. И 3 кръгчета обратно. Връщаме главата в центъра, завъртаме раменете назад, завъртаме ги напред. Движенията са меки, плавни и отпускащи. Заставаме в коляна опора. Пръсти на краката на пода, дланите са под раменете, котешки гръбчета. Раздвижваме гръбнак с вдишване. Глава, опашна кост нагоре и издишваме. Движенията освобождават таза, кръста и целия гръб от скованост. Влизаме в куче гледащо надолу, за да раздвижим краката. Ходим на място. Опитваме при всяко издишване да натискаме пета към пода. Опашна кост и стегля нагоре. Главата е отпусната. Тръгваме бавно напред, стъпчица по стъпчица. Поставяме дланите, стъпалата зад дланите, леко раздалечени с стъпалата. Ходим на място, без да повдигаме стъпалата. Сгъваме, разгъваме коленете. Толкова колкото може. В никакъв случай не си причиняваме болка. И сега ще задържим ляво коляно свито, дясно изпънато. Повдигаме дясна ръка нагоре. Бавно се протягаме. Искаме да достигнем тавана. Връщаме дясната. Повдигаме лява. Десен свит, ляв изпънат. Вдишваме без резки движения. Движим се меко, плавно. Отново дясна. Връщаме. Лява. Връщаме. И последно. Дясна. Връщаме. Лява. Връщаме. Отпускаме корема върху бедрата. Отпускаме главата. Хващаме лактите. Висим изцяло върху краката. Пренасяме тежестта към пръсти, към пети. Леко се залюляваме. Гърбът е отпуснат, раменете са отпуснати. Висим. Отпуснали сме се върху силните крака. Люлеем ляво-дясно. Трябва да дадем възможност на гърба хубаво да се обтегне, да се отпусне и да освободим сковаността от гърба. Пускаме ръцете и натискайки с краката се изправяме. Тук можем да си помогнем и с ръцете, но в никакъв случай не напрягаме гърба. И щом се изправим,
главата започва да се стреми нагоре. Изправяме се на пръсти и отпускаме. И отново на пръсти и отпускаме. Сега ще включим ръцете. С вдишване протягаме, издишваме. И пак вдишваме, издишваме. Още веднъж вдишваме. При издишване свиваме коленете. И отново с вдишване се изправяме на пръсти. И издишваме. Вдишваме. Това им позволява да фокусираме вниманието си, да не позволяваме ума да се разпилява. И задържаме в столче. Събираме длани пред гърди. Натискаме опашна коса надолу. Повдигаме петите, без да изпъваме колене. И отпускаме. Отново. Отпускаме. Последен път. Отпускаме. Навеждаме се долу. Поставяме длани на пода. Отпускаме главата. И проверяваме колко можем да изпънем коленете. Колко можем да обтегнем краката. Тръгваме бавно назад, стъпчица по стъпчица и отново в куче гледащо надолу. Ходим на място. Не забравяме да отпуснем врата. Главата да изтегли целия гръбнак. Не забравяме да натискаме опашна кост нагоре. И нека да проверим, можем ли да стъпим с целите стъпала на пода, да натиснем с ръцете. И от тук с вдишване преминаваме в дъска. Връщаме обратно с издишване. Вдишваме дъска. Издишваме. Последен път. Вдишваме. Пускаме коленете. Сядаме назад. Плъзгаме ръцете напред и хубаво се протягаме. Усещаме разтягането за цялото тяло. Много приятно. Поглеждаме между дланите и припълзяваме надясно с ръцете. Кръстосваме лява върху дясна. Оставаме за 3 вдишвания и издишвания, при които усещаме лява страна хубаво обтегната, без да стягаме. Връщаме към центъра. Тук отново се протягаме. Усещането е много приятно. Продължаваме наляво. Кръстосваме дясна върху лява. Разтягаме дясна страна. Връщаме бавно. Протягаме се. Пускаме стъпалата. Още по-плътно притискаме корема към бедрата. Приятно е усещането тук. Пълно отпускане за гърба.